За мен е чест и привилегия да ви поздравя с 140-та годишнина от основаването на първото военно училище и началото на военното образование в България. Като първоприемник на Софийското военно училище, Националният военен университет Васил Левски може да се гордее с изминатия път. Един от най-високите зрелостни изпити на българското офицерство винаги е бил този пред историята. Още първият випуск на военното училище се хвърля в сръбско-българската война в защита на българската свобода. А в последствие изнася на своите плещи войните за национално обединение. Випускниците на училището бележат бляскави победи и полагат кости в името на нашата свобода, независимост и благоденствие. Както чухме подробно изборени от началника на Националния военен университет, внушителна е цифрата на представителите на българския обществено-политически елит, придобили своето образование и подготовка тук. И днес Националният военен университет е сред най-престижните научни и образователни институции в страната, която подготвя високо квалифицирани кадри. Офицери и специалисти с висше образование за нуждите на българската армия, на въоръжените сили и на всички останали структури от системата ни за национална сигурност. Университетът се адаптира успешно и към високите изисквания на пазара на труда. Днес виждаме също, че военното образование е изправено пред сериозни изпитания. Динамичната и непрекъснато изостряща се среда на сигурност и ограничените ресурси увеличават непрекъснато изискванията към вас. Да определяте точните приоритети, да усвоявате необходимите знания, да изграждате адекватните умения и способности. Тази сложна обстановка армията продължава да се топи. А все още не намираме необходимата политическа воля и ресурси да се прекрати отливът на хора. Защото професионално подготвените офицери, сержанти и войници са основата на модерната армия. Тази армия, от която България има нужда. Модерните оръжия и съвременните технологии никога няма да могат да компенсират липсата на хора. И трябва да инвестираме повече в подготовката на бъдещите български военни лидери. И точно тук е мястото, където се изграждат тези лидери. Хора с характер и умения. Възпитани в идеалите и ценностите на родолюбието, честта и дълга. Искам да използвам случая и да изразя своята огромна признателност и уважение към ръководството и преподавателите от Националния военен университет за високите резултати и всеотдайност. За чувството за дълг, с които запазихте традициите и успявате да усъвремените учебните планове и програми, формите и методите за обучение в тези трудни за България и за българската армия времена. Искам да поздравя ръководството на университета и представителите на местната власт за отлично изградените през годините взаимодействие и сътрудничество, благодарение на които днес
университетът има тези постижения, а и без които нямаше да има това благоприятно въздействие на университета върху град Велико Търново и областта. А вас, уважаеми курсанти и студенти, искам да ви уверя, че сте избрали правилното място. То ще ви даде много, стига да му се посветите напълно. Бъдете смели и всеотдайни. Бъдете мъдри ръководители и служете с достоинство и чест на родината. И помнете, че да си български офицер не е просто професия, а призвание и дълг пред отечеството. Дълго ни внушаваха, че ни трябват знания и компетентност. А дългът и родолюбието биваха отпращани в миналото. Днес българите ясно усещат, че в време, в което са изморени от корист, сметки и лъжи, имат все повече нужда от хора отдадени, посветени на България, от хора, от които зависи и самото оцеляване на нашето общество. А родолюбието и дълга винаги са били част от кредото на Националния военен университет. Убеден съм, че вие сте хората, на които България може да разчита. И които България очаква. Честит празник и на добър час!